Добър вечер на Ангел Ангелов в Барселона. Какво левият министър-председател Педро Санчес заминава на посещение в Китай? Ще има среща с Си Цзипин, за да говорят евентуално за мирни преговори, като е много важно да кажем, че разбира се, Санчес и изобщо и Испания казва никакви териториални отстъпки на Русия и влезе в така наречената снарядна сделка на Европейския съюз. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Точно така, Педро Санчес заминава на официално посещение в Китай след няколко дни на 30 март. Най-важното, което трябва да споменем за тази среща, че той се превръща в първия лидер, който посещава Китай след известната среща на Си Цзинпин с Путин в Москва. Бидейки той първият, който ще се срещне с Си Цзинпин лично, съобщението или главното... главната цел на това посещение е, че украинците ще са тези, които ще определят условията на мир, т.е. би трябвало да се съобразим с териториалната цялост на страната и нейната непрекосновеност. И ако се загледаме в китайския мирен план от известните 12 точки, първата точка говори точно за това, но... По принцип, всеки мирен план сам по себе си е нещо добро. Но в този случай би трябвало да се загледаме в детайлите, защото китайският мирен план звучи много общо. Той звучи като документ на общото събрание на ООН. Но когато става въпрос за разрешаване на конкретен проблем, в този случай военен между Русия и Украина, би трябвало да бъдат споменати самите детайли. В този документ никъде не се споменава за коя е страната агресор, коя е нападнатата страна, какво е отношението на Китай спрямо Донецката народна република, Луганската народна република. Тоест на всички тези въпроси Педро Санчес ще търси отговори. Снощи пуснах по това време изказването пред парламента на италианската министър-председателка. Има ли разделение в испанското общество по темата какво да правим с Путин? В испанското общество не бих казал, понеже както отляво, така и отдясно позицията спрямо Украина е една и съща. Но наблюдаваме разделение в самото правителство. Само да споделя с вашите зрители каква е структурата на испанското правителство. То се състои от Социалистическата партия на Педро Санчес и една крайно лява партия. Но в случая Педро Санчес няма свободата на действие, за да предприеме всичко това, което той би искал, понеже неговите коалиционни партньори ограничават значително неговия размах на действие. Но въпреки това, Испания до сега е допринесла с над 380 милиона евро пряка помощ към Украина, отделно въоръжение, което е предоставено, танкова е Леопард, освен това, както вие споменахте, участието на Испания в така наречената снарядна сделка. Накрая, тъй като ви предстои на вас да гласувате в Барселона тази неделя, какви са настроенията, активността, евентуално проблеми? Не само ще гласувам, този път реших и лично да участвам като член на едната от секционните избирателни комисии в Барселона, защото считам, че ние като граждане трябва да изпълним дълга си да защитим избора, да го опазим чист по възможно най-добрия начин. Имайки съществувайки риск при използването на хартиени бюлетини, всички знаем какви са основните рискове. Аз смятам, че всеки един от нас трябва максимално да даде от себе си, за да гарантираме възможно най-честни избори, които биха могли да се проведат към този момент.